самото грозде е като малко дете, самото лозе. До четвъртата година трябва да му се даде всичко, което е необходимо, за да може да стане и хубаво лозето. От този грозд може да се направи вино за златен медал от Дюселдорф. Знаем, че Ноевия ковчег е бил в района на Арарат и Кавказ. И оттам вече самата лоза вече се прехвърля, най-първо се прехвърля тук в Европа, в Варна, при нашите предци траките. Значи, траките са били първите учители, разпространители на културния сорт лоза в нашия регион. Това е златното съкровище от Панагюрище, което са го ползвали за дегустация на вината, където това е било обичай и ритуал. Това е фактически най-първо са го пили това хубавото вино боговете, след това царете и след това надолу останалите хора. И при това положение самите траки вече са били първите учители и са го пренасяли лозото в Западна Европа. Значи ние тук може да се кажем, че земята на нашите траки и прабългарите са били първите учители и са пренасяли културния сорт лоза на Запад. И затова ние тук имаме мотива и амбицията да възвърнем авторитета на България и на древните траки, че тук е действително прародината на културния сорт лоза, която се разпространява в Европа. Този район е определен и благословен и тук Уинстън Чърчил, бившият министър-председател на Англия, също е пил и е получавал вино от този район, тук от нашия район. Защото самото географско положение при нас е много сполучливо и хубаво за винените сортове, които са червените, тук конкретно в Санданския район. Нашите лозя вече са на 8 година и селекцията, която имаме от Бордо, клон 519, клон 685, е една от най-хубавите в света. И виното, което при нас се получава от това грозде, виждате го цяло лято го грее слънцето и е приело слънчевите лъчи. И след като е приело това грозде слънчевите лъчи, виното, което го пиете и се усеща едно разливане на топлина по тялото. Но това е топлината, която се е получила от слънчевите лъчи. И вино, което не дава този ефект, значи не е истинско вино. И затова аз препоръчвам да се пие вино всеки ден по 2 чаши на ден, защото Луи Пастьор е казал, че виното това е най-хигиеничната напитка и най-полезната напитка за тялото. И затова ви препоръчвам това нещо, да пиете вино от истинско грозде, направено от истинско грозде, каквото го виждате на практика тук. Това може да кажем, че е уникално тук грозде, което има всичките технологични качества и всичките полезни качества, които ги има. Съдържа мелатонин и всички, които успокоява нервната система и човек вече на време може да пие. Жени, които пият вино 3 пъти повече може да забременеят, от които не пият вино. Помага много на сърдечната дейност, на диабета, на сърцето, на главния мозък и оросяването се подобрява, стабилизира кръвното налягане, прочиства кръвоносните съдове като шомпол и тогава не се получават тези болести за високо кръвно налягане, склерозата и тогава се уширяват кръвоносните съдове, намалява, увеличава се еластичността на самия кръвоносен съд, намалява кръвното налягане и се регулира така цялото тяло и се захранват всички клетки на цялото тяло. Има хора, които са били са в много тежко състояние, болни са били, много тежко болни. Обаче, като пият всеки ден по чаша, 2 на ден, това ги регулира и ги стабилизира и се възвръщат здравето. Не направено само виното и хляба са благословени от Господ. И затова първата напитка, която е била, е от лоза. Лозата е на най-благословеното растение и културно растение в света.
първото растение, което е на лозата, което е създадено от Бога. И затова е била сложена и в ковчега на Ной, за да може да се запази и да може да се размножава. Но трябва, освен това, да кажем, че когато виното се пие нормално, то е много полезно. Обаче, ако се пие в по-големи дози, тогава вече може да сравняваме, който пие повече, като маймуната, почва да прави номера, или ако пиеш още повече, ставаш като прасе. Затова единствено нормата, която трябва, е да има около 2 чаши на ден, което е най-нормалното. Gracias.